Много любопитен въпрос. Опасно или ценно и колко точно ценно е небесното тяло, което прелетя над България във вторник вечерта? Продължаваме да търсим информация за това явление, което беше забелязано от много места в страната и което предизвика наистина безкрайна, неспирна дискусия в социалните мрежи. С един от хората, които са държали в ръцете си такива космически отломки. Сега е Румяна Попова, за да научим още за метеорите, метеоритите, защо и как хората търсят отломки веднага, щом някъде бъде забелязано такова интересно събитие. Руми, добро утро! Добро утро. Аз се наредих току-що между хората, докоснали такъв къс от космоса. И до мен е човека, който познава тези метеорити. Кажете ни, колко ценно е това нещо, което аз държа в ръцете си? Здравейте от Враца. Това е метеорит от Марокко. Намерен е там. Той е хондрит каменен, който пада 80% на територията на Земята от голямия астероиден пояс, който е между Марс и Юпитер. Тук цената, примерно на грам от такъв, може да варира между 2, 3, 4, 5 евро с документи се дава в аукционите eBay. Да, аз като жена съм запленена обаче от едно друго парче, което вижте само как изглежда. Много е интересно какво е това така, парче. Това нещо е тип паласит. Те са три вида падат на Земята. Железни, железно-камени и каменни. Значи, показахме хондрита, който 80% падат. Това е и в трите вида желазото е водещия фактор. Ето виждате магнита как ги хваща. 90% желазо. Този е тип паласит и този е много рядък. Пада около 6% на земята. При тех е важното, че може да има диаманти в тех. Импанкни. Защото ако е в близко до бил до въглеродно прахова звезда, от скоростта и налагането, въглерода става на диаманти, евентуално виждат, има никел бялото, има оливин полускъпоценен камък и ръждата е желязото, което е. Много от този тип хубави използват, съм виждал на циферблат и на часовници правят на тех швейцарски. Интересно. Да. Кажете ни обаче този метеорит, който преди две денонощи е прелетя над България, той може ли да е някакво такова? Може стига да е паднал и да е метеорит, защото ние знаем на Челябинск, той се зариви, изпочупи прозорци на града, но едно парче падна голямо на кратер, друго беха много парчета и в момента се предлагат. Тук ние не знаем първо дали не се е извива в космоса, дали не е било болид, който да е изгорял в атмосферата и изобщо дали къде е паднал, защото мои чинове вчера ми звънеха от различни части на градовете от Видин до Бърковица, че се видали тази светлина. Познате се виждали от един парин от Асеновград. Значи там, за да видят тази светлина, това е било много високо километри. Ако тръгне човек да го търси, как да го разпознае? Единственото е с метал детектор, с метал търсач. Метал детектор и магнит. Ето поне нещо полезно разказахме днес. Биха могли хората с метал детектор и с магнит да установят дали е случайно някакъв земен камък или парче от космоса. Мира към теб. Руми, благодаря ти, на теб и на твоя събеседник.